Ау, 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 ау! Ей, доста е добре. Няма грижи, няма проблеми, няма деца. Няма нищо лошо, което може да се случи. О, мили Боже, моите шорти! О, не! Вижте го! Това дете ще скочи от трамплина! Не искате да изпускате това, деца! Крикет Грин ще направи скока на века! Крикет, крикет, крикет! Кажете хей, хоу! Хей, хоу! Хей, кой иска да види как политам надолу? Хора, ако искате да ме видите да скачам, о! Няма смисъл. Това момче си живее живота. Добре, съблекалните са там. Може би мога да изтичам набързо до там. Ще тръгна на три. Извинете. Съжаляваме за безпокойството, но искаме да влезем при вас в джакузито. Аз не мисля, че е добра идея. Хайде, влизайте! Не! Не!